и в неговата южна част, как пък здравните власти отговарят и дали по някакъв начин ще се опитат да пресекат с мерки този ръст нов на случаите, който наричаме четвърта вълна. Тази тема отваряме сега с професор Мира Кожухарова, която е съветник на здравния министър и експерт по епидемиология. Добро утро! Добро утро! 5 области вече са в червената зона, нито една не е в зелената. На този фон здравното министерство все още сякаш се въздържа от мерки. Защо? Всъщност не се въздържа от мерки, по-скоро те са ориентирани, организирани регионално, в зависимост от условията в определената област, не само нивото на заболяемост, но доколко са заети болничните легла и какви са рисковите обстоятелства в конкретната област. Примерно, ако в област Пловдив, кажем, не ходете на морето на плаж, би било безсмислено. Така че следя мерките, които се разпореждат регионално и виждам, че на някои места действително по Черноморието има значение, понеже са струпани все още много хора, там да се осигурят по-добри условия, които в известна степен ограничават разпространението на вируса. В други области на страната предстоят големи събирания на хора, като панаири, базари, дни на дадената община и така нататък. Вероятно там ще бъдат концентрирани усилията за известни ограничения. Тъй, че не, като цяло здравните власти по места и Министерството на здравеопазването като цяло също така са готови да въвеждат адекватни на дадената ситуация мерки. Въпросът е да бъдат адекватни, да не са много рано, да не са и късно. Според директорът на РЗИ Бургас, една трета от хоспитализираните са чужденци или хора с адресна регистрация извън града. Откривате ли някакви пропуски в контрола по морето и когато говорим все още за активен летен сезон? На мен лично ми е трудно да говоря за пропуските, защото не съм била там. В момента, всъщност вчера беше главният държавен здравен инспектор, който като се върне в София, вероятно ще обясни каква е обстановката. Това, което виждам по медиите, да, има много хора и може би на определени места не се спазват препоръките на органите на здравеопазването навсякъде по света. Нормално е да има и чужденци, но там контактите са толкова тесни, че на практика няма значение кой откъде е. Част от логиката, споменахте доцент Ангел Кунчев, на това да не се налагат нови мерки. Той казва, не се спазват старите, защо да налагаме нови. Какво постигаме обаче така? Очевидно той има такава констатация. Ами при засилване на контрола, което явно е необходимо в тази обстановка, мисля, че ще се получат по-добри резултати, но на страна от контрола, който трябва административно да се прилага, аз мисля, че и хората вече са достатъчно добре уведомени и в крайна сметка трябва да си да разберат, че от тях зависи в най-голяма степен те да се предпазват. Защото събирането на много хора на едно място, то си става доброволно. Човек сам решава дали да отиде там или да остане малко встрани. Особено ако е в рискова група, особено ако не е боледувал и не е взел мерки да се вакцинира до момента, просто трябва да се пази повече. Ако всички области, не дай си Боже, преминат в червената зона и продължи това ускорено развитие с новия Делта вариант, кои ще са първите мерки, които ще наложи Здравното министерство? Ами, те са описани в определена последователност, ще се въвеждат, могат да се въведат и на национално ниво. По-скоро бих казала не ако, защото ние сме в ход на развитие на поредната четвърта вълна и тя няма причини да не следва хода на всяка една епидемична вълна. Между другото, това наблюдаваме в другите страни. Искам да ви покажа предишните две вълни, ако може да се видят. Това е нещо, с което вече се сблъсквахме. Сега в момента хората, които са положителни, са близко до 2000-1911 днес, но виждате, че на двете предходни вълни ние достигахме до 2000, 3000, 4000, като включително втората вълна имаше 1-2 дни с 5000 случаи положително дневно. Т.е. трябва да бъдем готови за такъв сценарий, с който сме се изблъсквали освен това. Да. Имахте оптимистичен прочит на нещата. При 1900 случаи 33 има починали за последното денонощие. Още ли вярвате, че четвъртата вълна ще бъде по-лека? Надявам се. Надявам се да бъде. Тя може би няма да бъде по-ниска, но би могла да бъде, нека така образно да се израза, по-тясна. Бързо започва, бързо спада, което се отразява на общия брой заразени, респективно и болни хора. Разчитам все пак на това, че част от хората, може би недостатъчно, със сигурност недостатъчно, да речем над 1 200 000 ще станат
в близко бъдеще имат две дози ваксина. Една част от хората са преболедували, така че практически по-малко хора са изложени на риск от заразяване. Проблема е, че все още има възрастни хора и хора с заболявания, които не отговарят на тези условия. Не са боледували, не са ваксинирани. И виждаме в вашия репортаж преди малко, че и в военна болница се срещат пациентите, които са в болница, са предимно възрастни, предимно хора с заболявания и в преобладаващата си част невакцинирани. И като говорим за невакцинирани, за първи път вчера доцент Ангел Кунчев съобщи брой на хората, които са вакцинирани, но починали. Проучвате ли въпроса как са се заразили тези хора и смятате ли тази информация да бъде давана регулярно за обществото? Разбира се. Просто у нас все още има малко информация, най-вече във връзка с това, че малко хора са вакцинирани, но вече има много публикации за Израел, за Съединените щати, които безспорно доказват, че огромният риск все още и така ще бъде, е за хората, които не са боледували или не са вакцинирани. По принцип, никога не сме очаквали да ваксината, тя не е някакво магическо средство. Тоест винаги има възможност при хора, които не реагират адекватно, в смисъл имат проблеми на имунната система най-вече. Това е един малък процент от хората, но той съществува. Като цяло обаче ваксината е високо ефективна и публикациите от Израел и от Съединените щати показват, че и по отношение на Делта варианта, макар с падане от 5 до 7% на ефективността, ваксината е най-сигурното предпазно средство. Колко е тя, когато говорим за новата разновидност? По различните публикации, различно във всички случаи, над 80%, 87%. Преди говорихме за 95%. Не е 95% в реалния живот, в лабораторни условия така излизаше, но това е един много висок защитен ефект. Действително много висок и е разумно всеки, който не е боледувал, да се възползва. Да, следите ли ситуацията и в Испания? Там говорят вече за пета вълна, вакцинационното покритие е високо, 62%, сред възрастното население е още по-високо и въпреки това хората масово се разболяват и умират. В Испания е високо имунизационното покритие, но там също има доста невакцинирани хора. Това е туристическа страна, в която контактите са доста близки. Четох обаче, че действително при тях възрастните хора, които са вакцинирани, фактически вече за тях няма проблем, както и за здравната система, което е много важно. Епидемиите не си отиват веднага. Ние не можем тотално да ги спрем, да ги унищожим, но можем във всички случаи да намалим значително броя на тежко болните хора и на смъртните случаи. И аз мисля, че в момента именно към това се ориентира нашето здравеопазване като цяло. За да бъдем полезни, новите симптоми, как Делта варианта променя самото заболяване като проявление, това, което може да добавите към вече споменатото и от нас? Аз не бих се осмелила да добавям към клиничната картина нещо, което хората, които се занимават с лечение на болни, са съобщили. Но това е една типична клинична картина на остра респираторна инфекция, която причинена от този вирус в някои случаи протича много тежко. Със същите препарати или лекарства да се опитват лекарите да го противодействат? Да, категорично със същите. Специфично средство за лечение, между впрочем, още няма регистрирано, но има набор от препарати, които колегите, те вече имат опит, както ви показах, справиха се с две вълни, имат опит как да се грижат за такива болни и ще имат от необходимите препарати до върха и края на вълната. Ако сега опита на Здравното министерство, част от което сте и вие, да насърчи хората да се лекуват с по-леко протичане на заболяването в домашни условия, какво бихте им казали? С какво да се запасят като лекарства или какво да имат за първоначалните стадии? Да не се запасяват с лекарства, да не се лекуват сами. Първо това ще им кажа. Общо взето сега с организирането на COVID-зоните ще има възможност хората, които са в по-леко състояние или тази част от хората, които не желаят да постъпват в болница. Нека да не забравяме, че има и такива хора, които са болни, имат нужда от лечение, но те не искат да отидат в болница до последния момент. Всички тези хора могат да се обръщат за помощ в COVID-зоните, в които в момента са да обработват нещата, те ще могат да получават не само изследване, но и средства за лечение безплатно, което е много голяма помощ. Два бързи въпроса, моля и за кратки отговори. Обмисля ли се налагането на трета доза? Такава искат учителски организации. В момента се обсъжда въпроса в Европейския център за контрол на заболяванията. В момента, в който се смени кратката характеристика на ваксините, в които в момента пише, че се прилагат само две дози и се препоръча ревакцинация
Австрия с тази ваксина от производителите. България е готова. Да, нашата информационна система ще бъде коригирана в това отношение и ще може да се регистрира и трета доза. Ако очаквания пик е в началото или в средата на септември, в каква форма ще се учи? В училище, присъствена или дистанционно? Надявам се да се учи в присъствена форма. За мен лично би било голямо разочарование вече трета година поред децата на България да се подлагат на това тежко изпитание, да стоят вкъщи и да не учат достатъчно. Ето в Нью-Йорк ще учат присъствено, защото учителите там ще бъдат вакцинирани всички. Благодаря ви. Тази сутрин продължава след кратко прекъсване. Още интересни теми. Останете с нас пред екраните.